titrul de îngeți la Raya. Ce-s titrul de îngeți la te. Я постоянно не вырожу. Я кузькали фонда. Гледай, дава го и утре да го врати, като стръгнем шеребете за нас. Дъж! Абсолютно! Това ще го слова с нас. А тестовете, какво ще ги букнем от... Тестовете, какво ще ги букнем от Ангел? Не, ще ги букнем от сега. Не, дай да го спършим, това нещо да не спокъм. Да си го шокираме на... Мисля, какво знам... Едно.